В ход е международна полицейска операция на територията на нашата страна, която е с насока противодействие на трансграничната престъпност. Специфичното в тази операция е, че освен взаимодействието на българските служби на МВР в лицето на Главна дирекция Гранична полиция и ГДБОП и Агенция Митници, наши партньори в тази операция са огромен брой чуждестранни агенции от Съединените щати, Великобритания, няколко държави от Европейския съюз са тук с нас, Франция, Германия, Гърция, Австрия, Италия, Фронтекс, Европол и по мащабите си и по международното участие такъв тип операция до момента не е провеждана. Тя не е нещо, което е начало, няма да бъде и край, нито ще бъде кампанийна, тъй като от тук нататък ние го разглеждаме като надграждане и поредна стъпка в нашите отношения. Следва да се има предвид, че толкова много различни полицейски структури от толкова много различни държави, които да се стиковат и да работят заедно, да си имат доверие, да обменят информация, да работят заедно срещу криминалния контингент, който се занимава с трансгранична престъпност, най-вече контрабанда на мигранти, контрабанда на наркотици, на акцизни стоки и всякакъв вид, друг вид трансгранична престъпност е изключително сложен, изисква много сили, най-вече много доверие. Това е един много добър знак и към нашата страна, и за всички представители на чуждите служби, които работят тук заедно с нас, така че ние да си обменяме и информация, да съберем достатъчно информация и от подобен тип операции в бъдеще ние очакваме множество резултати. Имайте предвид, че резултата по противодействие на контрабандата не е само конкретика, какво е намерено в даден ден или в даден месец. Има и друг аспект, а именно намаляване на опитите за контрабанда, съответно влизане на повече постъпления в хазната. Знаете, че това е от изключително значение, така че МВР се стреми с всички сили и средства да работи в тази посока. Нашите колеги, които са партньори, също имат свои задачи. Най-хубавото, което бих могъл да кажа, е, че сред нас цари огромно доверие, разбирателство. Ние стоим на едно място, обменяме си информация, реагираме. В момента се намираме на най-голямото ГКПП на Балканския полуостров в Европа, но от тази операция е на още няколко гранични пунктове в нашата страна и не само, на няколко гранични прехода, т.е. на вътрешните ни граници с Гърция и Румъния. Също има наши екипи, някои от тях са с униформи, други са цивилни, така че ние сме изключително доволни, че успяхме да постигнем такова ниво на международно взаимодействие. Операцията е в ход. Както казах, тя няма да има край, ще има различни етапи, в зависимост от анализа на информацията, от конкретните сигнали, които получаваме сега. Имате предвид, че ние сме си в постоянна операция, тъй като работим 24 часа в денонощието. Идеята на това сътрудничество е да имаме много повече резултати извън ежедневните, тъй като ние всеки ден имаме задържани лица, всеки ден имаме задържана контрабандна стока, всеки ден имаме реализации и задържани имигранти и техните контрабандисти, така че идеята тук е много по-дългосрочна и много по-стратегическа. Не е нещо, което да се случи в рамките на един ден. Колко служители чужди има тук на българо-турската граница? Отново повтарям, че операцията не е само на българо-турската граница, провежда се не само дори на външни граници, а и на граничните преходи с Румъния и Гърция също, на сръбската граница, на северомакедонската граница. Имаме множество служители. Отново казвам, някои са униформени, други са с цивилни дрехи. Всички екипи работят с български служител при тях, така че да удовлетворим всички законови изисквания. Имаме перфектна комуникация, имаме си сформиран щаб, който се намира тук като най-голямата точка за преминаване на българска територия. Така че сигурен съм, че в определен момент ще ви съобщим резултати. В момента просто анонсираме това голямо, не само за нас, а и за нашите партньори събитие, което се случва. Предполагам, че и на зелена граница по същия начин има съвместни екипи. На зелена българо-турска граница, ако имате преди, там имаме съвместни екипи, две операции, които течат паралелно. Едната е с Frontex, другата е операция Солидарност с
нашите партньори от Румъния, Австрия, Унгария и Гърция, които се присъединиха преди няколко месеца в опазването на зелената граница. И там тече анализ на процеса, тъй като имаме за втора поредна година 70% спад, т.е. основната част от трафикантите на мигранти се опитват да променят метода си на работа, тъй като тази врата през зелена граница е в голяма степен затворена от нас. Ние ги залавяме не само в граничната зона, но както виждате във вътрешността на страната. Вчера отбелязвам случай, за който анонсирам още от миналата година, че ние трябва изключително твърдо да пазим граничните си преходи, граничните зони с Гърция и Румъния и особено от страна на българо-гръцката граница с гръцките колеги не бива да допуснем тя да се превърне във втора врата на нелегална миграция, тъй като тя е по-незащитена, няма гранични пунктове, няма ограда. Именно заради това там компенсиращите мерки са изключително строги и ние запазихме целия си капацитет на гранична полиция. В граничната зона има патрули на всеки един път, който води от и към Гърция и там извършваме проверка. По този начин именно вчера за пореден път хванахме нелегални мигранти, укрити в тайници, в двойно дъно, с риск за живота на самите мигранти, тъй като натъпкани в тясно пространство. Винаги викаме и лекарски екипи веднага, тъй като ние се борим да спасим и техния живот, тъй като те са подведени винаги от трафикантите, които ги използват като... На българо-гръцката граница ли е? Да, вчерашния случай мой колега снощи даде брифинг на граничния преход Кулата, където заловихме 16 мигранти, натъпкани. Не, няма да позволим това да бъде новия път, но той, за да не го позволим, имаме нужда първо от разбиране от страна на хората, които трябва да знаят, че на граничните преходи има контрол, той не е 100%. Имаме много добър анализ на риска и по този начин вчера успяхме да заловим тези мигранти, но нашата цел не е да хващаме само дребните риби, които превозват мигрантите. Ние вървим и успешно реализираме лидерите на организираните престъпни групи. Това е нашата цел и в последната година и половина имаме над 20 такива групи, които вече не действат. Има други групи, които продължават да действат или техни разклонения, ние работим спрямо тях и отново казвам, ще има добри резултати, като първи от тях ще оповестим още утре.